Изпитвате ли остра, пронизваща болка в ставите, която пречи на всяко ваше движение? Страдате ли от рецидивиращи подагрични кризи, които ви изваждат от строя за дни? Представяме ви Пиколимот Хепа Плюс червена боровинка от Гревия, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативната формула съдейства за естественото разтваряне на кристалите пикочна киселина, снижава болката при остър артрит и предпазва ставите от трайно увреждане. Със своето мощно противовъзпалително действие, той подобрява здравето на бъбреците и простатата, като блокира кристализирането в кръвта и урината. Забравете за страха от следващата криза и се движете свободно. Осигурете си спокойствие и здрави стави още сега. Поръчайте Пиколимот Хепа от Гревия БГ и направете първата стъпка към живот без болка и подагра.